Дай. Да, лампата е зле. Да. Повече работа се вижда. О, да. Гърда става, това да е, газа става на 2 пъти надолу на такова. Да, по-добре. Но той има 2 дена. Так. Не знам, човек колко по-релефен става, по-изтънчени работа се виждат. Да, облягай с задното. По-добре е като изкарваш задния крак отзад. Не като страни гради, да. Дръпни с ръката, бива. Повече работа се вижда, но на тази светлина дреслива. Корен бедра. Не, по-добре. Човек колко по-дълго на диета, по-добре става.